Шапка му свалям на този живот, казва госпожа Ковачева. Това е и заглавието на нейната книга. Лично мен това заглавие въобще не ме очудва. Не ме очудва красивата червена рокля, в която е облечена тази вечер. Катя Ковачева, психолог, но по душа човек, който обича живота. Това е достатъчно, за да имаш волята и характера да напишеш една книга, шапка му свалям на този живот, който да бъде в името на моите родители, които са ми дали любовта и свободата, на моите деца, които обичам, и на всички мои приятели, които са частица от моя живот. Философското твърдение за живота твърди, че има само два живота. И втория започва, когато разбереш, че първият ти е единствен. Аз искам да дам на всички, които обичам, и на всички, които са частица от мен, тази вяра и непоколебимост, че живота си заслужава да бъде изживян. Тази книга е едно чувство, едно умение да пресъздадеш и да погледнеш на себе си отстрани и да можеш да кажеш за всичко, което те боли, и може би да превърнеш цялата ти болка в една победа над самата себе си. Защото най-трудната битка е битката с самия себе си. Искам да благодаря на всички, които бяха част от мен, да благодаря на моите деца, че винаги са били до мен с любов, с подкрепа, да благодаря на всички мои приятели, които през всичките години ме подкрепяха, и да им кажа, че има защо. Любовта е над всичко и живота е прекрасен. Обичам ви всички. Няма любов, няма изкуство, няма хубава емоция. Може би много от вас са забелязали красивите илюстрации на входа тук в Дома на виното. Те са 23 на брой. Вече сте си закупили, виждам, много от вас от книгата, която представяме тази вечер. Те са част от началото на всяка една глава. Освен това, можете да закупите, освен илюстрациите тук, където се продават и книгите, както и много красиви калиграфски букви, които са началото на всяка глава от книгата. Така че, ако все още не сте направили своя избор, можете да го направите. Момичетата тук ще ви обслужат. Искам да ви представя една изключителна дама, която мина през всяка страница, през всяка дума, през всяка буква на тази книга. Редакторът на книгата Маги Гигова. Добър вечер! Съдбата си знае работата и за да стигнем до тук, с Катя Ковачева минахме през едни много красиви отношения. Започнахме с перо под наем и стигнахме до приятелство без каквито и да било наемни отношения. Искам да ви кажа, че много често и нея я питат и мен каква е тази книга. Бе, какво пишете толкова вътре? Аз мога да ви кажа каква не е тази книга. Тази книга не е глупава, книгата не е скучна и в никакъв случай не е обикновена. Тоест, тя е като Катя Ковачева. И в заключение, единственото, което мога да кажа е, че ми иде да възкликна: шапка му свалям на този живот, задето ме събра с Катя Ковачева. Тази папка не носи никакъв поздравителен адрес от важен политик. Ами, Български пощи реагираха много адекватно и след като видяха изключителния потенциал на тази книга и това, че тя ще се превърне в нещо като непреходна ценност, издадоха марка с корицата на книгата. И аз сега искам да подаря на Катя Ковачева първото лимитирано издание от марка с корицата на книгата.
цялото време ме разплакваше. Сега ще се опитам да не се разплача. Тук много хора ме гледат. Обичам те. Добър вечер на всички. Сигурно много хора се питат, тази Катя кога пък стана писател и тръгна да пише книга. Искам да кажа, че въобще не съм писател. Просто в даден момент човек изпитва нужда да погледне живота си отстрани. Искам да кажа, че всичко това е любов. Че всичко това е една нужда да бъдеш със себе си и да предадеш нещо, да оставиш нещо след теб. Днес е един прекрасен ден. Много мислихме кога да бъде представянето на тази книга. Искам да пожелая на всички, които имат имен ден днес и на всички, които нямат, да са живи и здрави. Благодаря ви за това, че отделихте от времето си най-ценното нещо в нашия живот. Ако всеки от вас, отгръщайки, прочитайки книгата, намери поне зрънце за себе си, значи тя е успешна. Благодаря много на всички, които бяха до мен, на целия екип, на Маги Гигова, с огромното удоволствие да се работи с нея. Всъщност тя го каза, ние не работихме, просто се забавлявахме и всички накрая казаха, че вие кога написахте тази книга. Благодаря на всички мои приятели, на моите деца, които са винаги до мен. Благодаря на живота, че ми е дал тези прекрасни родители, които днес не са до мен, но сигурно някъде сега се кефат, като гледат. И ви пожелавам на всички да се чувствате винаги прекрасно, защото казват, че всъщност философското понятие, че има само два живота и втория започва, когато разбереш, че първият ти е само един. Аз няма да ви отекчавам, но ще си позволя да поканя тук при мене Христо Ковачев и Надежда Ковачева, т.е. Катрин Ковачева. Заповядай, скъпа моя. Искам пред всички, сега много е супливен момента да не си настъпа роклята, да подаря на Катрин тази книга с пожелание да следва живота с хъс и с любов. И да продължи един ден всичко това с много страст. А на Христо, освен всички тези пожелания, като мъж, който ще продължи, му подарявам и свалената шапка на този живот, за да може да продължи тази книга с много любов и с много мъдрост. Да бъдете здрави и много ви обичам. Каквото и да правих, много грешки, но дори и да грешах, пак грешах по моя начин. И затова смятам, че тази книга е една абсолютна откровеност. В нея всичко е така, както го чувствам. Благодаря ви на всички за това, че сте тук. За мен е истинска чест, удоволствие и всичко е много любов. Приятна вечер! Поздравявам ви с следващото изпълнение. So I face the final curtain. My friend, I've saved you. I've staked my case, which I'm certain I've lived a life that's full.
ако знаех, че ще държа в ръката си точно тази книга, точно в този момент, щях да дойда с шапка, да оставя микрофона, да помълча малко и да си сваля шапката. Шапка и свалям на Катя за тази книга и дори да се окажа в някой ден от моя живот един плагиатор, може би една от следващите песни или текстове за песни, които ще направя, ще бъде "Шапка ти свалям". Честит празник, бабо, да си жива и здрава и много да правиш хубави неща и да се чувстваш винаги щастлива. Браво, сега на Кати. Честит рожден, бабо, да си жива и здрава и да имаш много подаръци. Искам да ти кажа, че най-красивият и прекрасен човек, който съм виждала, си ти. И това е моят пример за всичко. Обичам те. Шефче, майче, много те обичам. Шапка ти свалям за това, което правиш. Продължавай се така напред, ние всички сме с теб.